Ko sam Goran, a sam s ovi VSS Gaming i dnes odnovu s Man of Everything Motor 2 za vtori epizod na ETS Cast, предполагам така ще кръстопредите да нямам представ, Everything Motor 2, в който ви прикам някакви работи. Да, така. Днеска ще ни тема, ще бъде много интересно, но преди това искам да разкажа една нова гейминг платформа, именно Addicted Gaming. Видели сте интрото на Addicted Gaming, с която аз ще си партнирам, аз и колко на реално SP Gaming ще си партнираме от тук нататък. Платформата предлага много интересни неща, като турнирчета, евенти и така нататък. Като цяло идеята на платформата е да развие българския гейминг, което е уникално и търсят такива по-малки ютубъри, стримъри като мен. И като има още едно момче, Чоната, линк си за него в долу описанието. Естествено за Twitch-а му. И да, и за нашия Twitch. Естествено и за Twitch-а на Addicted Gaming, както и Discord сервер на Addicted. И да, там може да намерите повече информация цялостно за Addicted. И да, това е като цяло за Addicted. Днескашната ни тема. Значи това, надявам се да е единствения път, в който да направя подобно видео, човек. Нали, в който, опа, секунда. В който да ми се налага да казвам тия работи и ще се обусна. Така, днескашната ни тема ще засегни малките момиченца. И не по този начин, нали, който много от вас може би си помислили, не. Ще засегни по такъв начин, че да им влеем малко акъл, ако има как. Те ще ми кажете, бе, тебе какво те интересува, защо се занимаваш с някакви такива работи. Защото брат ми писна, не бъде много, но съжалявам, ако стракам тук прекалено силно, между другото. Защото ми писна, да се познам в инстаграма, нали, да стоявам там да търся някакви работи. И да виждам някакви снимки на хора, дето още не е такъв. Нямат лична карта, обаче примерно мога да си направят татус на газа. Аля, нищо лично. Чайте, положението, тук си убрал байката. Не мога да завъртим като хората, не мога да гледам. Тя е така, тук да само чайте да направим нещо. Не мога да гледам, да, даре. Цяло малко обръзва. Ем да виждаш това всеки ден в инстаграма си или нещо такова. И затова реших да направя това видео. И сега ще обясня другата система, нали, каква е. По принцип нямам нищо, нали, нямам конкретен човек, който да обидя. Просто това го видях на няколко пъти просто в инстаграма си и реших, че, нали, мога да изразя мнението си в YouTube. И ако някой, нали, има такава приятелка, той за момчета се отнася, ама там е съвсем различна тема. Ако някой момче или момиче, естествено, има такава приятелка, може да изпрати това видео, ако, нали, иска да й каже по някакъв начин, че това, което се случва, не е най-правилното нещо, което може би трябва да се случва. И цялостната идея, нали, да им вземе малко лъкъл, както казах малко по-рано. Да, по принцип, вижте, нали, всеки има право да прави каквото си иска. Но не смятам лично аз, че да, и аз не съм, нали, от най-примерните деца, обаче, вижте се, аз съм 2003 година, нова персона. Вече навършен 17 и така нататък. Не може човек, някой, който те първа ще навършва 14 години, примерно да ходи да си прави тато за брат, да ми ходи да се напива на свиня, и това нещо да го качва в инстаграм. Нали? Говоря за инстаграм, защото там съм го видял гавно. Ей, линк за моя инстаграм също има долу в описанието, така че мой ма фоновете. И като цяло не смятам лично аз, че е правилно нещо подобно, защото така показват, са някакви, нали, не така леки момичета, но са някакви супер широкоскроените, така се изразя, на нея не точно. И после като ги обидиш, човек, но се засягат супер много, въпреки че реално ти не казваш, нали, нещо, което не е факт. Което е много глупо според мен, защото ти като се показваш като такъв човек в инстаграм и хората да виждат само там, да, не трябва да съдим само по инстаграма и така нататък, обаче то, ако този човек, нали, се са засекли няколко пъти и се е държал по същия начин, по който показва, че се е държал и се държи и се по цяло в инстаграма, пак не е много фер, защото някак се не върви да
да правиш такива работи, нали, реално. И другото, което е, брат, да ми качват или как съм на аргиленци, или как са на не знам си къде, брат, да се снимат с водката, гушнали, не знам си какво, не знам си що. Смисъл, брат, не показвате кой знае какво си. Смисъл, как да се изразя точно, не знам. Как точно да се изразя за подобно нещо, защото е малумно е като цяло. Нали, някак си е глупал като цяло. За 15 хиляди път както е глупал. И и аз не мога да разбера само защо трябва да го правят, защото вниманието ли ни им стига, интереса към тях ли е малък, или аз съм прекалено глупав и не мога да разбера, че това е тренда в момента и това трябва да се прави, ако искаш да си готин и така нататък. Добре, че не знам какво готино покажеш при положение, че нямаш лична карта, човек, и ходиш и си снимаш гъза на ляло надясно. С това, не знам кой мога го намери това за готино, защото не го намирам за готино. То не знам вече 13 годишни тички бойчета как мислят този въпрос, ама ако има такива коментари са долу, свободни сте, коментирате каквото искате. Естествено ще отговоря на всеки коментар, ще прочета всеки коментар, който е отдолу. И идеята, според мен лично, на всички тия схеми са, според мен е липсата на внимание от някакъв смисъл такъв, защото брат, или примерно, това съм го виждал с 0.5, 0.4, не е при 0.7 за щастие, или поне аз съм го видял. Защо човек трябва да се снимаш в гръб, как се държи сутия на пената ръка, и нали си без тениски и т.н. и се държи сутия на пената ръка. Смисъл такъв, какво си ли с тази снимка при положение, че сега тук ще прозвучи много грешно, ама тук като ти виждам гърба, трябва да ми стане нещо ли, смисъл от факта, че ти виждам пъчетокена ти е в другата ръка. Какво трябва да се случи, човек? Нали, някак си, това не мисля, че ще принесе някакъв интерес към някого. Тъй че, ето си ебал майка. Не знам ви как го мислите, ама лично моето мнение е, че това никакъв интерес при някакво ради, защото аз не виждам нищо, брат. Аз виждам гръб. Гръб съм виждал. Всеки ден деца вика, виждам по един гръб. Гол облечен няма значи, не виждам гръб. Друга е вече, ако се снимаш на лица, преда си е някаква надарена и т.н. ама някакъв. Ви пак и като не сте, то какво пак показвате, ама някакъв. Все едно ти гледам стипките от предучилищната, ама някакът сте ходили само с долната част на Банския на море с вашето. Ето е просто тия, ама някакъв. Някак си не върви, човек. Разбирате. Той е най-вероятната пустия. И сега, преди да има супер тегавия хейт долу в коментарите, ама ти защо следваш такива? Следвам, защото по принцип, когато аз съм ги последвал, и това смея да го заявя, не са били такива, човек. Смисъл, аз съм ги последвал, нали, защото сме станали някакви реверища, но и, нали, или нещо такова. Нали, това става програма за 0.4, 0.5, 0.7. Така цяло. Избягам да стана вече с това серия. Добре, да го започвам. И като цяло ги виждам тия 0.7, които си правят статус и т.н. ги виждам в Instagram, тия някакви други хора. Да. Обаче аз просто не мога да схвана защо трябва да е така. Мисля такъв. То, че се сипаха тази държава, нали, си си купуват и така нататък, да. Ама това е прекалено вече, дори според мен е прекалено, това съм някакъв, нали, тин,
ретард кереш маняк, дето не знае какво се случва. И се чуди брат какво си прави с живота, къде са набута и деца, вика да прави нещо, да не стои по цял ден си от тя. И да си губи времето деца, вика. А гледа да прави нещо, да излезе да такова. Ама защо пък и трябва човек като излезете? Също това, вчера чрез един такъв цитат, че най-добрите спомени се създават, когато не са снимани. Нещо такова беше, не мога да снимам точно. И това аз съм напълно съгласен, защото защо трябва като излезете човек да се снимате 50 000 пъти? И главно да се снимате къстия с късен дънки, маняк и не знам си кое. Или как някакви момчета са стегнали бицеп до вас, бодигарда момче, кардероба. Тинта е 20 обаче, нали? Шушумигата. Ето и вашия анабо там 0-7, обаче едно от тега. И частини ми до тази тема, защото слипа все пак трябва да стане по-дълго, за да мога да си изкара курса. И трябва да създам контент някакъв. И няма голем нарисал за мишата, но главно започнах сега, защото е глупово. Ако някое момиче, което се държи по този начин, види това видео, остави един коментар долу и ми обясни защо го правите. Нали, ако мога да бъде достатъчно искрена. Остави ми един коментар по-долу, защо го правите, с каква цел и така нататък, да мога и аз да направя преценката, дали аз бъркам нещо или съм прав. Нали? А пък това трябва да казвам за момчета, че в момента legit момчета сме много, ние по принцип сме просто създания. Това заявявам и за самия себе си и за много голяма част от момчета. Който иска да се обижда, който не иска да се обижда, няма значи. Обаче защо пък и ние се връзваме на тия глупости? Смисъл такъв. Да, той разгонен, нямаш иска ви една, иска да си ходи. Нали, това е ясно. Ама защо съм връзан на тази простотия маняк и лайкваме и съм виждал как някакви момичета човек си сейфват, не мога да прикам. Си скриншотват сейвнатите, колко пъти са им сейвнати снимките и човек има някакви деца са им сейвнати по 100-150 пъти. От някакви 12-13 годишнички бойчета брат, дето за първи път виждат голо момиче, нали, разбираш ли? То добре, че е тогава, нали, ами не е нещо по-зле, ма някак, ама все пак. И другото, което искам да задам на въпрос е, а момчета, които си хващат 0-7 за приятел, къде са примерно моя набор, нали 0-3 или, извинявам се, или 0-4 човек. Или 0-5, аре 0-5, нали някакси по-разбираем, ама пак не мисля, че е правилно. Съдкът 0-5 да си хванат, пак съм 0-5 според мен е най-добре. Той е 0-3 най-добре, да си хване до 0-4, по принципа ма живи и здрави. Кой как се уреди. И реално, защо се хваща да лета простия, като видим, че момиче направила такава снимка човек, защото нищо не виждаме деца, вика. И дори да си явним какво ще стане човек, смисъл такъв, че той момиче дойде у вас, ще се разкрачи и си тариката на квартала, или какво ще стане, маняк? Смисъл, е глупо според мен, защото пак няма абсолютно никакъв смисъл да го правиш това, при положение, че нито си видял нещо, нито че изкараш някаква полза, нито нищо, човек. Буквално нищо не е. И да, сега ще имаме ти сигурно има така, дето ти пуснала, дето ти вързала и т.н. Ми не брат, няма така дето... Сега няма плексъм, но идеята ми е, че няма... Не съм бил приятел на такова момиче. Никога съм нямал връзка с такъв тип момиче. Мисъл, няма съм връзка с монахиня, ама някаква... Идеята ми е, че моите приятелки, нали, които съм имал там, бивши приятелки вече, са съдържали супер добре брат, супер свежо, нали, такова, не са били някакви такива. И не са си правили таки... Да, имало е такива деца снимат, нали, газа, обаче не е било, нали, някакво толкова брат, че... Да е някакво супер тегавото брат да са и да го качва в Инстаграм и т.н. Не качвали са ги в Инстаграм, но идеята ми е, че не е било по такъв начин и с някаква такава цел, мания. Да, всеки, нали, всяко едно момче
иска да види малко повече плът от някоя момиче, за да го прецени, нали, деца, защото сме плебени деца, ама както да. Значи, сигурно 30 пъти как деца, вика, ама живи, здрави, не мога говори. Така, и точно го блъсна. И реално да, нали, всяко момче търси как да види повече плът от някоя момиче и т.н. Да, това е в природата заложено, примачи сме. Живи, здрави. Обаче, защо се връзваме на тия глупости, брати, и някои момчета си дават, разрешли сърцето за такова момиче, пък то нашото брат, така си къде те е пратила на тебе, е пратила едно още 5 човека, разреш ли? Не си единствения маняк, смисъл паниш с такава си супер преван. Защото ти си там, брат, за бройката, не си там за любов. Той при тия набори нареши някоя връзка любов, защото и то е другото, брат, че пък като почнат да ми качват статус. Ама любовта е трудно нещо, не всеки я разбира като мен. Ама не знам си какво, ама не знам си защо. Ама маняк. А любов, бе. Ти си минима дурите, после ми лъфи за любов, брат. Защото пък сега, и то е другото, нали сега съм тая вълна. Другото към инстаграма, което е... Маняк, виждам как някакви си снимат гъса. Снимат са супер по бански, по бело, по майки си, по баща си. Обаче, после влиза пак да видя някоя друга история. Те, нали, защото предполагам, сами си някой просто цъка сторията и так. Да ги мине, да не му стоят. И брат, защо? Първо качваш някаква снимка как сте фанали 4 момичета за гъза, примерно. И следващо история колко дена остава до матурата ти. Нали, и говорим за матурата за след 7 клас. Не за матурата, не за тези, ами за матурата след 7 клас. Мисъл, това е много, много глупаво, защото пак е, нали, някакво супер малумното, брат, да го направиш това. По-добре или качи само газа, или качи само матурата, избери си. Защото ти издаш някаква супер малумната, брат. Нали, извинявам се, момичета, че възлавам всички в този знаменател, не всички са така, но... Поне някакви момичета, които аз имам в инстаграм, няма да казвам една, защото чама на мене, че мутри, не е вам. Обаче, нали, като го направиш това, ти ставаш някаква супер умрялата, брат. Защото, първият случай си, нали, о, аз купоня съм 24-7, о, аз съм, не знам си какво, не знам си що. 3 дни до шибаната матура. И какво правиш, брат? Мисля, ти уси качваш гъза в инстаграма и след това майка ти е, а ти учи ли за матурата? Давай, трябва да учи за матурата. Трябва да влезеш, еди си къде, еди си що, еди си какво. Да, така е. Безспорно е така. Нали, че трябва да се учи за матурата и тя татка. Не, че аз съм учил за матурата, ама ако бях учил, ще иде ми по-добре. Не, че не да към където искам, ама ще иде ми много по-добре, ако бях учил за матурата. И това го осъзнавам сега. Завършване на тези клас. Както да е, живи, здрави. Къде не очаква да ме? Нали, завърши, ще завършим и тези клас, това е хубаво. Без дези, още по-обре. Без жив и здрав по тавчийски. И, нали, за каква вече са имаш като напишеш, нали, примерно, шибаната матура, брат, той след като си качила газа. Шибана ли, шибана, трябва да я миниш. Стройки ли ще е, стройки да, няма значение. Въпросът е, че ти като го качиш това, ставаш по-тъпа от любов. Нали, не говоря за ума ми, говоря, че с цяло стори с газът се убива маняк, защото някакво после матурата, че не знам ско. И той дето се псува супер много на тъпа, на шива, на и т.е. нататък. Абе брат, препсувай го на лела, на стринка, на родата до 9 колано и да си ходим. И той на някакво дето се псува на шибано и на тъпо, маняк пак е идиотско, защото то дори не е псуване. Човека ме е те да се направиш на тарикат, нали? Затова се псува те при тоя набор. 07, 06, тъй нататък. Ако не е да си го препсуваш до 9-то коляно на ножата, аз не го взе, че съм напсува, няма лично. И пак, нали, е някакво малумно да псуват на тази шибано, тази просто даскалка. Брат, може да сколката мама чашава и си ходи? Не мама чашава, да си ходи, преди да живи и здрави. Значи днеска много поздравявам на живи и здрави, тъй че... Шкото.
Нали, препсувай се, а та бе да си ходим, какво се занимаваш с глупости? Не пишеш шива на матура и някакви глупости, брат. Или като почна човек. Той е по-малумното, другото, че има само 0607 момчета, които пишат, там има и 3-годишни чичаци, брат, които и те им са на такова и си убирал лайката от всякъде, защото има и такива пък момичета, които им се връзват на къл. Е, там вече... Мамата си... Ще се превърна от какво е, не, не. Защото пък, ако ти се вържиш, ако ти си 14 годишна, брат, и се вържиш на някакъв 30 годишен чичак, дето ти е написал, ами ще ти купя, еди си какво, айде да се видим, че си... той ще ми купи това и това. Аз ще изляза с него, за да го получа и няма да изляза който. Давай, брат, ама като те хвани и като те заджаска. И ти някак мога направиш, защото си леке, брат, 30 кг с напикани гащи. И нашия е някакъв мой примат. Някаква горила човек. И моята фани звата си пръста. Е, тогава си убира много жестоко лайката, защото... Каква ще и няма спиране. А пък, за родителите на тия деца, такива индивиди, ще кажа само да почнат да следят повече сайтове като BG Mama. Не следете сайтове, точно не следете сайтове като BG Mama, защото по BG Mama човек. За BG Mama е ретарско. BG Mama, дедове. Просто да почнат да обръщат малко повече внимание на децата си, как се развиват те. Защото не знам дали от технологиите човек, то ясен дали в време на технология, ама примерно. Аз лично първия си смартфон човек го получих в като завърших 6-ти клас. Май, нещо такова, да. И то беше някакъв китайски нозете човек. Много готино, много ме радваше. До преди той, брат, заниманията ми с телефона какви бяха? Ало, да, чао, SMS ако получа някакъв. Имаше една игричка човек на Nokia-ката, ако си намеря Nokia-ката, ще я снимам и ще прикача така едно скриншотче. Боже, една снимка ще ви прикача на самата Nokia, да я види това когато не беше. И изцъках с червечето човек, цяко между час е дам. А не човек да ходя на пуш пауза, това е 6-ти клас, защото съм тарикатка. Или да се снимам как съм седнал с кута на гаджета. Или да снимам как приятелката ми е седнала в мен, или тя да снима как е седнала в мен, нали, 6 клас, защото сам пак гаджетата, аре да не си говорим, нали, по моето време звучи много силно, съм на 30 години, ама както и да е, сега когато аз бях 6 клас, нали, преди цели 4 години. Далечната 2015-2016 година. Глупости. Къде 2015-2016? Чакай, бе, момче. Да, не, точно 2015-2016. И... Ако... Тогава, брат, връзката беше да са гушкати във двора. Нали, едва са гушкати и по принцип, кой ще момчета на тогава. По него време. По времето на комунизма. Като цяло идеята беше ти да имаш гадже, колкото да се хвалиш пред таверчетата, момчета аз имам гадже. Докато в момента се хващат едното междучасие, най-вероятно момчето живее на 5 минути от Даскало, отиват, оправят се за голямото междучасие и се връщат час, даже и закъснят. Защо? Защо трябва да е такова поколение? Защо? Смисъл, айде да се стигнете. Нали? Не че нещо, ама стигнете са малко. Нали? И гледайте някоя документалка. Вижте какво се случва. И не знам дали, значи всички майки, бащи, леле, стринки, баби и дядовци, когато се сетиш, обвиняват технологиите. И не знам дали наистина технологиите са виновни за такова. За промяната така на поколението и да станат такива мегони. Да се върнем към миналото, откъдето произлизаме. Обаче ако е тей, майката си ебал. И другото, което е, нали, че... Сега аз пак повтарям, че това видео най-вероятно, колко скоро го гледат, толкова хейт ще изяде. Ама не ми пука.
защото аз си казвам нещата както аз ги виждам и както аз ги мисля. И ако някой може да се аргументира достатъчно добре и да опори моята теза към че това, че или искат внимание, или а пък най-лошо е между другото, аз предполагам, че искат внимание, но е най-лошо ако си вярваш. Ако си вярваш, или ако има някакво такова момиче, ако си вярваш, че си секси, като качиш подобно видео, подобна снимка, как или заръжиш от тях, или са панала с набора на баща, аз човек се са гушнали в градинката, ще ма надърсат за 15 минути. Или ми качиш как се татуираш, брата, нямаш лична карта. И другото, което е за това стори, което съм видял за татуса маняка, то не беше едно, няма, се сещам за едно. Татуиста, как се не бил, брат? Братчето ви, ти знаеш какво се случи? В смисъл, ако родителите на това момиче не знаят, ти ще изгубиш работата, маняк. Ако някой от вас е бъдещ татуист, нали, или иска да занимава статуси, по-16 години ще не вземайте. Нали? Защото тогава не е никак добре. Аз това ви казвам, но е 07, брат. Тото но няма лична карта, човек. В смисъл, техните още го вземат от Даско, разбираш? А, не е сигурно, няма идеята ми е, че техните го контролират два пъти повече, отколкото нали, по принцип 6 лет, като стане на 15-16. Те, че и това ми е нали, другото интересно, то татуист, как се е навил да го направи той нещо? Нали, какво е правилно, не знам. Както и да. Но просто това е, нали, стягайте се, залягайте сега на матурите, моите са тази, разминах без матурки, много ми е добре. Всичко е точно, нищо с началото на другата година най-врат, ще ги правя пак. Живей и здрави. Ама, ще ги минем и тях. Ще ги стигнем и американци. И да, като цяло това беше, нали, това исках да си излея, да препсувам малко. Да, не съм псувал никого конкретно, но дали да си кажа малко така. Леко рант подкаст, че да направим с Евротръка. Всичко е точно. За да се налага да се занимавам повече с такива работи и сега ако се обърна ще поводя. Да не се занимавам повече с такива работи, естествено съм последвал профилите, които са направили подобно нещо маняк, защото е пълната простотия и мое да се стреля. Ама не искам да го казвам. Тъй, че да. Цяло това беше рант видеото на Чичо Мановия Хайдар. Чивам се, естествено. Това си е тотали хейт, мане, който иска нали, да каже нещо да казва. Това си е тотали хейт. Това не аз не го одобрявам, това е много мизерно. Това не... просто не искам да ми се налага да го видя повече. И се надявам някой компетентен да мога ми го обясни в коментарите защо чай, че му отсюда защо реално това е така, защо човек се налага да сте такива манякарите тежилка, защо човек трябва да правите някакви такива си и за да сте готини и да се харесате. Абе, според мен не се заслужава. Както и да е, това ще бъдеш в това видео, надявам се това ви е харесало, а ако е така, се не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала, да ударите към банката, оставите един коментар по долу по друга искате да виждате от SP Gaming, да коментирате както темата, да оставите друга тема за следващия подкаст, на Евротрък Симулатор 2 и ETS Cast, също кажете дали ви харесва името на скапарица, среди мера са мега за ерс, които спрятам също гледа да се покрешат късто тигни. Извинявам се, здравейте. Не слушайте се, братя му. Чуваме се. И да. Не забравяйте естествено да чекнете описанието на Диктет, моя Дискорд, Twitch-а и на Диктет и моя, на Чоната, който споменах по-дам по-дам. И да. Както винаги, аз бях Слави, вие бяхте с SP Gaming. До следващия път и чао-чао!